Здравейте! Това сме ние днес. Аутфит чек. Отиваме от другата страна на улицата, където ще се опитаме да оставим розовото костюмче за стесняване и също така да си купим сим-карта предплатена. Сега ще видим как ще се справим с тези задачи. Ни пред хотела. Както се вижда, малко вали. Вчера валя доста. Вечерта много силно. И стана много приятно прохладно, между другото. И сега в момента също не е лошо времето. Като изключим, че вали, не е жега. Това е улицата, която трябва да пресечем. И някъде там, мисля, че в Mobile Hub ще се опитаме да отидем за сим-карта. И някъде там също за стесняване на дрехите. Успяхме да пресечем и за пръв път виждам, това е нашия хотел. За пръв път го виждам от тази страна. Беше малко стресиращо, но успяхме. Това нещо за мобилни Mobile Hub. Обаче няма сим-карти, трябва да отидем до някой телеком. Така че сега ще видим. Започва да вали, така че не сме сигурни дали няма да бъде порой. Сега ще отидем, сега ще ви покажа на къде. Тая посока за шивач и оттам ще решим каква да бъде следващата стъпка. Дали ще отидем до някой телеком или ще отидем на музей или ако завали много силно, просто ще се приберем. Този трактор колко хубаво е украсен, тук пише Toolbox, има гирлянди, има някакви като висулки, много е красиво. Мисля, че в този момент е доста натоварен трафика. Има доста кабеляци. Не трябва да се внимава. Тук даже има и колездачи. Търсим в момента къде е шивача. Не сме съвсем сигурни. Отиваме на там. Тук има кокошки. Мирише на кокошки. Да. А тук има за някакви други работи. Chicken Market явно. Не е изненадващо. Да. Това е по пътя към шивачи. Инфраструктура. Тарун искаше сам да отиде до шивача. Обаче аз мисля, че те може би ще искат да вземат мерки. Така че и аз идвам. Тук между другото вижте какво красиво нещо има. Темпъл, който май го строят в момента. Има някакви доста хора на тази снимка. Няма го. Между другото, интересното нещо е, че докато вървиш, когато тръгнеш да пресичаш, никой не спира. Аз си мислех, че може би като видят, че пресичаш, все пак спират, както примерно в България. Но не, просто трябва да продължиш напред. Това е красиво с декорациите. Иначе се оказа, че сме подминали магазина, той е шивача и трябва да е някъде тук. Сега се връщаме да си го намерим. Шивача намерихме кошки и разни други такива мобилни магазини, обаче също така няма сим-карти. Така че сега се отказваме за момента и вместо това ще си викнем такси и отиваме на музей. Тук имаше преди малко задръстване, защото имаше камион с скутери колело на 1 квадратен метър и малко се сгъчиха, но се разминаха. Чакаме си таксито, ще видим колко време ще му отнеме, за да се добере до нас. И после на нас колко време ще ни отнеме, за да се доберем до музея. Втори път. Този път имаше още няколко пешеходци и се пуснахме с тях, за да е по-трудно да ни сгазят. Но беше малко стресиращо. Тук явно не успя да се добере от другата страна. Но добрата новина е, че от тази страна трафика изглежда малко по-спокоен. Надявам се, че ние сме в тази посока. От колата към музея сега.
Стигнахме пред музея, това отне доста време. Може би прекарахме 1 час в трафика. Просто имаше много хора и много биткане, а и града е много голям, така че бяхме далеч. Това е входа и сега отиваме да видим какво ще има вътре. Музея се казва Саларан Джунг и е музей на... What kind of museum is it? Не знам. История, може би. Сега ще видим. Тук има някаква красота. Това тук е гишето. Има автомат. Мисля, че е електронно плащане. Сега ще видим. Цената е 20 рупи за хора, които са над 18 години и 500 за чужденци. Най-вероятно аз влизам в тази категория. Това е положението на Non-Indian Adult или Child. 500. Отиваме сега към входа. Тук вижте има слон направен от храст. Тези приятели. Още един слон. Доста готино. А това са музейните кучета. Таро ме убеждава да се снимам с тези жени, които смислите явно са попитали, ама се за малко да разбера, че искат да се снимат с мен. Това е музея. Изглежда красиво. Това е входа на музея, където има security check и там минава, за да те прегледат. И сега сме вътре. Сега сме в бронзовата зала, като този приятел танцува. Продължава в този дух. Това тук е Ганеша, който е един от боговете. Това е този с слонската глава. Това го знам. В интерес на истината дойде един човек да ни предложи да ни е гид, но ние решихме, че е измамник. Ги отрикнахме, но може би не е лоша идея човек да си вземе гид, ако идва тук. Може би на звука се чува едно кличене. Това е едно дете с играчка. Извинявам се за което. Това е доста впечатляващо. Това също е вахана года вишни традиционни столове. Позволено е да се снима, но трябва да си платите допълнително 50 рупии, които са примерно нещо труда на 50 стотинки, за да може да си внесете телефон. Това са мебели от 19 век, дървени. Масичка с камила, още има и по-голяма камила. Доста е красиво. Тук има още статуи и освен това има вече някакви такива картини. Това според мен са техните божества, митове и така нататък. Но както казах, не съм много наясно, просто зяпаме красоти. Това е много красива мраморна трава. Джайпур от 19 век. Доста е готина. Тук имаме отново Ганеш. Това е този бог с слонската глава. Много са красиви. Има някакво куче, може би, тук в краката си. И държи плодове и гривничка. И също има 4 ръце. В тази зала има стъклени бутилчици, вероятно, и текстили. Това са такива за наргиле, да се сложи водата. Доста красиво. За любителите на наргилетата. Доста красиво. Тук ще има изделия от слонова кост. И се опитваме междувременно да надбягаме пищящите дечици. Но и да не ги надбягаме, пак гледаме красоти. Разбира се, не е тъжно за слончетата.
Това са мечове от фолиова пластика. Красиви. Ето това е слънче. Вижте какви детайли са това. Цели битки, музиканти, какво ли не. Разбирано. Много красиво. Това е като лодка. Тарун настоява да ви покаже Джизъс. Типично индийско изображение. Надаете има Джизъс, има Дева Мария, още Джизъс и така. Тук има някакви нюанси. Това всъщност са японски изработка, но може би индийска слонова кост. Сега сме в залата с малки картини. Miniature paintings, така пишеше. Доста готино, с палмичката. Гледаме. Така изглежда. Иначе навсякъде се излиза ето така навън, има разни творчета. И ние сме малко объркани, не сме сигурни къде се намираме. Картина на Standing Lady Enjoying Hookah. Жената седи тук на някакво. А то може би е полянка, макар че изглежда малко като езеро. И плюши на родина. Кришна. Не знам дали всичките картини тук в индийски стил са малки с такъв размер или просто в тази зала са такива, но ще ми е интересно да разгледам още. Тук е картина как двама ловци дебнат елени от началото на 19 век. Доста са шаренки също картините, раздвижени са. Интересното е, че са доста 2D. Не знам дали просто такъв е стила. И освен това, малко са... Не са супер... Смисъл, не са някакви много реалистични картини. Мисля, че просто стила е такъв, но са доста готини. А пък ето тук има Кришна с разни девойки. Също много красиво дърво, крава. И тук имаме Вишну и Лакшми. Вишну е синичкият. Някои от боговете са в синьо, но явно не всички. А тук има оранжево слънче. Общо взето е стилът той, който се представя човек, когато става въпрос за индийско изкуство. Има слънчета, шаренко, сини хора и крави. Но е доста готино, на мен много ми харесва. Цветовете са много красиви и настроението е доста готино. И освен това не са всичките с Jesus. Така че разнообразно, харесва ми. И те имат такива сцени тук пренасят. Някой имаше преди това с различни крале, как се пушкат. Така че вероятно те илюстрират някои специални моменти, легенди или исторически битки. Но тъй като аз не съм супер много наясно с историята, а и с легендите, така че бих се радвала да бъда. За момента не мога да ги разпозная и да ви разкажа повече. Но освен това те имат много богове и различните богове имат различни характери и символизират различни неща. И след това съответно за различните богове имат различни поклонници, които вярват в едни или други благодетели. Така че вероятно тук различните богове също са илюстрирани в разни такива техни сцени, както при нас библейските сцени. Вижте тук стадо слънчета, как са наредени от най-голямото към най-малките. Много симпатично. И там има и маймунки.
Мисля, че сме в вероятно дървената част. Тук има кравички. Да, 2 дървени крави е заглавието на тази творба. Това е неясно какво е животно. Още слънчета и продължаваме. Това са кондапали играчки. Типични за този щат и регион. Are these for play or for decoration? Те са декоративни всъщност. Не знам, що не викат играчки. Вижте, това е гердан за слон. Сребърен, между другото. 19 век. Доста голямо. А пък ето тук на по-малък размер, това е закон. Защото, което става ясно, всички трябва да бъдат красиви, без значение от животинския им вид. Това също са орнаменти за слон. Явно голям гердан, или може би се слага отстрани. Не съм сигурна. А пък тук това също earring, chain, т.е. разни гривни и обици и така нататък. Така може би това тук са обиците, а пък това са гривни, така да го кажем. Сега сме в нефритената зала. Дръжките на тези ножове всичките са от нефрит. Още ножове. Ще има от другата страна и бижута. Намираме се в столовата на музея, където си взехме една вода и един чай за Тарон, който ми препоръча да не си взимам нищо, ако не искам да страдам от стомачни проблеми. Така че ще се хидратираме малко и продължаваме натам. Това е чая. Гореща. Много сладък. Добре. Планът е изготвен за следващата стъпка. Отиваме, няма да ходим на пазара Чарминар, защото решихме, че ще бъде гъчканица и стресиращо. И ако се чувстваме по-приключенски, може би по-към края на престоя ни можем да отидем. А пък сега ще отидем в Бирла Мандир, което е храм. И преди това май ще се опием да пием чай, който да е хубав, защото той не му хареса на Тарон. Аз не го пробвах, защото той препоръча да не го пробвам. Така че сега ще отидем на друго кафе, където той е някаква верига, има хубав чай, може да си вземем някакви сладки, така че ще направим една почивка там, вместо тук в столовата. Ще пием по едно чайче и след това ще отидем да разгледаме храма. Като от храма не съм сигурна дали ще мога да снимам, доста вероятно е да не мога. Знам, че не можеш да влезеш с обувки или с чорапи, трябва да се събуем навън. И мисля, че общо взето не може да се влиза и с телефон, така че мога да ви покажа просто отвън. Това е гледката точно на изхода от музея. Вижте колко много палми и каква зеленина. Има някакви сергийки с нещо. И ни би биткат, но ние не искаме. Викаме си такси с приложение. Чакаме сега такси и както изглежда ще се придвижваме с такова, защото приложението не ни даде, не намери шофьор за нормално такси, в смисъл кола, но пак през Ола същото приложение викаме рикшо, ауто. Така че сега чакаме. Междувременно тук обаче шофьорите на тези, които са паркирани, дойдоха да ни предлагат и да настояват те да ни закарат, но ние не искаме, защото първо, че е по-скъпо и освен това не е така безопасно, защото не знаеш кои са тези хора, докато през приложението все пак си е по-безопасно. Качихме се. Тръгваме. Справа. Сега ще ме отпадна. Съжаление, защото ми там се очаква да е гъчканица. Това беше един обратен завой. Така, сега ви оставям, за да се държа трябва за нещо. Къде е жена пешеходна пътека, гледайте.
Въздуха се усеща доста по-мръсен и прашен. Това е Стария град, мисля долу там, не? Да, това е частта около Чарминар. Стария град. Интересно, нещата не мирише лошо. От време на време минаваме покрай нещо, което мирише ароматно. Тази неща явно те се слагат за аромат. Това човек да слуша. Надявам се, че този влог няма да продължи да бъде директиран от някой минувач, който се е пресегнал и ми е взел телефона. Поне да го довърши. Това е интересно, тук тези QR кодове, които се виждат, това е за електронно плащане с телефон. Така че всъщност даже и на тази сергия с кокосовите орехи човек може да плати с карта, телефон или дигитално. Не е нужно да платиш в кеш. До сега никъде не сме плащали с кеш, което е доста интересно. Ето това в далечината горе е храма. Ще се опитам да го снимам поне отвън, тъй като отвътре по всяка вероятност няма да може. Не е разрешено с мобилни телефони, камери и лаптопи, така че ги оставяме ето тук и влизаме. Сега сме на мястото всъщност за оставяне на обувките първо, така че оставяме обувките и тогава влизаме. Отиваме да оставяме телефоните. Ето ни отново. Излязохме навън. Ето това е входа всъщност на храма. Но ние излязохме, взехме си отново телефоните и обувките. Имаме маркировка, която според Тарун има някаква символика, но не можа да кажа каква точно. Храмът беше много красив. Всъщност целият храм е мраморен. На може би 2 етажа, има стълби нагоре-надолу, има много голяма открита част, има много красива гледка над града. Сега може би ще ви покажем част от гледката, ако намерим друго място. Много е красиво и освен това е много спокойно, защото няма телефони, няма коли и някакси на фона на това безкрайно бибиткане, ето го бибиткането, и шума от колите и прахоляка и всичките тези хора и огромни тълпи. Като се качиш горе е толкова по-празно и тихо и виждаш целият град е много спокойно и наистина много приятно. Няма да ви покажем гледката, защото не е хубаво от тук. Сега отиваме да вечеряме и се прибираме, така че с това приключваме днешния влог и до утре.